София Тех е ясно доказателство, че ние можем не просто да бъдем едни от най-добрите, но да бъдем най-добрите, да водим в Югоизточна Европа. И остава най-сложната част, как това се случва. Всичко същинско по този проект започва от януари 2016 година, а не приключва декември 2015 година. България е на второ място по динамика на развитието на иновационните процеси в Европейския съюз. България осигурява номер едно като репутация, талант в инженерните специалности, които са свързани с високите технологии. Това ясно показва, че мястото на София Тех Парк не е подбрано съвсем случайно. Може би това е най-логичното продължение на това, което много компании се опитват да направят в България, но всички го правят по-отделно и самостоятелно. Живееме в икономика на идеите. Добрата идея, за да има наистина успешен проект. Иновациите започват най-вече вътре в нашите глави. Това е най-вече дух. Неизвестна комбинация от известни неща, които водят до нещо съвършено ново, непознато. Нещо, което прилича на 2 плюс 2 прави 5. В изграждането на научно-технологичния парк са вложени 41 623 кубични метра бетон. Принтирахме и копирахме над 6700 квадратни метра чертежи. Вложени са над 2 милиона килограма желязо. Над 130 000 метра тръби за електрически кабели. Над 40 000 квадратни метра асфалт е рециклиран. 13 500 метра тръби за поливна система. Над 44 000 квадратни метра озеленени площи. Аз съм не просто емоционално обвързан с проекта, но физически и исторически обвързан с този проект. Много, много отдавна. Отидах в казармата и не очаквах, че ще попадна къде? Точно на това място. Централният компютърен център на Генералния щаб на Българската армия. През 1983-84 година аз служих точно там, в едни подземия, където бяха разположени най-модерните компютри на комунистическия блок. Зад сградата, успоредно на Цариградско шосе, всъщност съществуваше едно забравено от всички бивше поделение, обрасло с хръсталаци. Някакси не се връзваше въобще с инфраструктурата и с идеята за нов модерен град, в който да се разполагат различни неща от полза за хората. С какво започнахме? С много неща едновременно. С един от пластовете е чисто градоустройствения подход към територията, която трябва да се развие. Спомням си как тук в президентство рисувахме върху плана на старите казарми, мастер плана на бъдещия първи в Югоизточна Европа технологичен парк. Разликата между това, което беше и това, което трябваше да бъде и това, което е в момента, е наистина на светлинни години. Имаше няколко сгради, които според нас трябваше да бъдат запазени. Не само чисто заради конструкцията на сградите, защото те носеха също някакъв дух и характер. Една от тези сгради беше столовата, защото тази столова е събирала на едно място много хора. И това, което трябва в момента да се случва там е същото, да се съберат на едно място много хора с различна цел, разбира се. Това е иновационния форум, който ние правим на мястото на тази столова. Аз си представях как от този терен става нещо ново и става нещо съвременно и модерно. В същото време имаше характер в това място, имаше история, която човек може да я види и да я почувства. Смятам, че идеята да бъде разположен парка на това място специално е много добра, защото това е влизането в столицата на България. Дава една визия на един град, който се развива и който твори. Хюлет Пакърд е компания с 75 годишна история.
Тя е започнала по много подобен начин, какъвто е начина на днешните стартап. В едно малко градче в Калифорния, в един малък гараж, между двама млади ентусиасти тогава. Именно подпомогнати от една страна от своя преподавател в университета, от друга страна от бизнеса, който им дал подкрепата, тези три неща са съчетали днес да имаме една от водещите компании в света. Имаш такава еклектична среда. Това е много добре за раждане на идеи, в които ние можем да инвестираме. Реално ние, когато почнахме в Eleven, ние създавахме една такава микросреда, защото вярваме, че само това е начинът, по който могат да стартират успешно технологични компании. И всъщност ние от самото начало бяхме едни от големите поддръжници на Tech Park, защото в България няма средище, където всички тези хора могат да бъдат на едно място. Този опит, който ние сме натрупали през 75 години, опита на успеха, искаме да го предадем, дай Боже, на следващата световна компания, която да се роди именно от София Тех Парк. Когато физически голяма част от фирмите, младите хора са на едно място, това би имало изключително благоприятен ефект за ускоряването на цялостния процес по споделяне на идеи, надграждането на добри практики. Идеята на Хайтек парка е според мен да се слее служебното с личното по един изцяло ненасилствен начин, така че човек да може да живее и работи в една естествена и приятна среда. Разхождайки се и гледайки полянките, градинките, пейките и дори мястото, което се предвижда да бъде ресторант, аз просто си представях как там мога без проблем да прекарам един цял ден, който да се превърне в една цяла седмица, в един цял месец, да върша работата, която имам и в същото време да имам общността около мен, която е толкова важна за развитието ми и за развитието на нещата, които правя. Ние се насаме в София Тех Парк, в сградата на инкубатора, на първия етаж, където има едно пространство от 290 квадрата, които си споделяме 3 компании. От наша страна там ще бъде позициониран нашият екип, ще се провежда нашата преакселераторска програма и там ще се обучават стартиращите предприемачи. От всички посоки ще идват хора, които работят по техните стартъпи, по техните научни проекти. Срещайки се, дори излизайки да хапнат сандвич на обяд, ще обменят идеи, ще се раждат новите неща, които дори не подозираме, че ще бъдат бъдещето на света. Радвам се, че съм тук и виждам как започва да се случва София Тех Парк, който всъщност ще бъде много повече от хубавите сгради и алеи, които вече са почти построени. Самата аз мисля, че ще се разхождам често тук. Хем е близо до факултета, в който съм учила, Стопанския факултет на Софийския университет. Хем пък и цялостното място всъщност е по средата между Българска академия на науките, университетите, които се намират горе-долу в Студентски град, клъстера на IT компании, който е позициониран в тази част на София, така че дори чисто физически София Тех Парк се намира на уникално ключово място. Бях в училище и исках си направо умна къща. Също исках да имам умна къща, но видях колко е скъпо. Тогава, като един изобретател, си казах, що да не го направя сам. Взех си платките, взех си жичките и в крайна сметка, само след няколко месеца вече, когато кажах Мели се светни лампите вкъщи светеха. В следващия момент обаче реших, че искам да правя бизнес от това нещо и тогава видях колко е трудно да се прави бизнес. Пътешествието ми с парка, така да се каже, започна от преди много време, още докато бях ученик. Те ни помогнаха да участваме в едно изложение. И там презентирахме всъщност какво е Мелиса. В момента се чудим точно къде да отидем като офис и София Тех Парк е една от възможностите. Може да се каже, че тук работи бъдещето. Всъщност ние правим един проект, който неговото приключване и завършване сега съвсем не е неговия край. Тоест това е неговото начало. Когато имаме платформа от типа научно-технологичен център за високи технологии, какъвто може да се превърне София Тех Парк, аз вярвам, че това ще бъде една нова страница, чисто в следващото развитие на българската икономика и нейната дигитализация. Подобрявайки средата, в която живеем и работиме всеки ден, ние създаваме стойност. Почувствах мотивацията да го превърнем този проект в наша мисия за тези години и да се опитаме да го реализираме въпреки всичките трудности и краткия период от време, в който трябваше да се случат нещата. Реално аз оставих назад всякакви други ангажименти и се отдадох на тази идея, защото тя е много по-различна от всичко, което е правено и което съществува в момента.
Представете си, че вървите по новия пешеходен мост и влизате в интерактивния детски музей. Това е мост между широката общественост и науката и технологиите, между поколенията, защото децата, които влизат в един такъв музей, водят своите родители. Представете си лабораториите. Това е чисто нова сграда, където влизате и виждате микроскопи, 3D принтери, но те са само средствата. Хората, които почват да работят върху тях и техните идеи, всъщност правят съдържателната част. Един от основните елементи в София Тех Парк, това е една съвкупност от лаборатории, които имат два основни профила. Единият е свързан с мехатрониката и развитието на нови инженерни технологии, а втората група лаборатории са за развитие на фармацевтични технологии. От една страна се цели както дизайн на нови лекарствени форми или на нови активни вещества, така и на такива, извлечени от природни вещества. Един пример само. България изнася сигурно над 16-17 хиляди тона билки. Добавената стойност се прави някъде другаде. Това нещо може да става в България. В парка се прави една инвестиция в размер над 20 милиона лева в научна екипировка и съоръжения. Идеята е да предоставим изследователски и развойни услуги на фирми от микроелектронния бранш. Тези процеси са бавни, отнемат обикновено 2-4 години. Ние ще се опитаме в рамките на една година, тъй като не започваме от нулата, пренасяме ноу-хауто си. В България обикновено институциите не комуникират изключително добре помежду си, докато в Техпарка една от идеите е именно синергийния ефект, т.е. хората от различни области да могат заедно да генерират не само нови неща в областите, в които работят, но и нови идеи, които пък проистичат от това, че са близо и се познават. Там 20% от капацитета на лабораториите ще бъде заделен за работа с бизнес. Директно. Трябва да подчертая, че към настоящия момент има доста голям интерес от инвеститори и от учебни заведения и бизнес партньори извън границите на Европейския съюз. Съкръщението всъщност е Technology and Innovation Network. Технологиите, иновациите и науката. Това е ТИН. В днешния ултратехнологизиран свят става все по-трудно да влезе в физически контакт с другата страна, защото всичко се случва в интернет. Идеята да се създаде условия тези различни елементи да бъдат физически на едно и също място е отлична, защото по някакъв начин връща контакта към това ниво, което е загубено с времето. Това, което успяхме за последните няколко години да изградим в България и по-специално в София, ни дава кураж да мислим, че сме доста по-напред от всички съседни около нас държави на Балканите. Радвам се, че Microsoft обявиха, че техният акселератор за Централна и Източна Европа ще бъде в София Тех. Обещаха да финансират 300 стартиращи компании в България. Радвам се, че най-голямата европейска софтуерна компания SAP прие София Тех като свой проект и очакваме над 500 работни места да се случат. Обещавам като държавен глава, че в София Тех ще дойдат поне 10 президенти, поне 5 комисари и още много чуждестранни делегации, за да покажем България на бъдещето, която вече се случва. Представете ли си го? Ние вече живеем целият екип 3 години и половина с тези идеи и с визията какво ще се случва вътре. И да видим това съдържание, което си представяме, че почва да се случва в него, наистина случващо се.